Колко е 3 по 300? 3 милиона. Добре, верен отговор. Колко е 20 плюс 20? 20 плюс 20 е 40. 40. Да. Ма ти си много умен, бе, приятел. Колко е 5 по 10? 5 по 10 35. Браво, бе, ма ти си направо за България търси талант. Нали? Да. Няма по-умен от тебе. Колко е 4 по 10? 4 по 10 е 41. Браво, бе, ма ти си много умен. Колко е 8 по 8? 8 по 8 16. Невероятен! Нямаме с думи! Дами и господа, нямаме с думи. Това е нашия Джаки. Браво, бе, приятел. Колко е 6 по 4? 6 по 4 64. Ма ти си невероятен, бе, няма втори като тебе. Буквално. Колко е 5 по 6? 5 по 6 5 по 6. 5 по 6 84. 85. Това са твоите. 85. Колко е, например... Как се пише Солети? С-О-Л-Е-Т-И. Браво, бе! Ма на тебе как ти е името? Жак. Джаки. Как се... Чакай! Как се пише конфитюр? К-О-Ф-Т-У-Р. Браво, бе! Невероятен, както винаги! А знаеш ли английски? Да. Какво означава hello? Hello, здрасти. Какво е what are you doing? What are you doing? Значи... Какво правиш? Господине, моля ви, не му подсказвайте, това е нашето момче. Умнике. Да. Правиме умно видеоклипче. Чао, приятел. Как се казваш? Мартин. Мартин. Чао, Васко. Аз се казвам. Колко е? Значи... Пешо. Чао, Джаки! Чао. И дами и господа, това беше нашия Джаки. Нямаме думи.